И поглед към предстоящата политическа седмица, номинираният за служебен министър-председател Димитър Главчев има още 5 дни, за да попълни състава на служебното правителство. Той заяви, че ще търси политически необвързани експерти, с които да организира честни избори. В събота президентът Румен Радев му даде срок от седмица за това, въпреки че по конституция няма ограничения във времето. Целта да се забърза процедурата и да отидем на избори 2 в 1. Парламентарните групи също да бъдат заедно с парламентарните избори, прощавайте, да бъдат също заедно с европейските. Не беше изключен варианта поста да запазят някои от действащите министри. От Продължаваме промяната обаче се обявиха против оставянето на министрите на вътрешните работи и електронното управление. Разбира се, тепърва ще очакваме реакции по всички тези въпроси и в началото на седмицата. А сега правим един рязък завой по темите. Поглеждаме към пенсиите на 350 000 работещи пенсионери, които ще бъдат преизчислени служебно от днес. Повече пари ще получат тези, които са придобили осигурителен стаж след пенсионирането си. Какво ще трябва да направят работещите пенсионери, кога да очакват допълнителните пари към пенсиите си. Всичко това ще ни каже сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Добър ден! Служебното преизчисляване на пенсиите започна още по време на коронавируса през март 2020 година и по-късно мярката стана постоянна. Към Мария Лазарова, областен координатор на КНСБ в Монтана, на кои работещи пенсионери ще им бъде преизчислена пенсията? Здравейте! През 24-та година ще бъде преизчислена пенсията на всички, които са работили през 23-та година. Може да имат дори само един ден трудов стаж, но трябва да са работили на трудов договор и се отнася за тези пенсионери, които са придобили правото на пенсия с трудовия стаж и с годините пенсионна възраст. Има ли такива обаче, които няма да получат увеличение? Да, има. Има такива, които са с по-ниска пенсия и поради скока на минималната работна заплата, пенсията е по-висока. И другата група, която няма да получи, тези са с тавана на пенсиите. Макар и да се осигуряват на трудов договор, те са достигнали тавана на пенсиите и няма как да получат увеличение. Казахте дори един работен ден. Това да не е уловка, не трябва ли да имат пълна работна година да са на трудов договор? Не, няма. Само един трудов ден, да имат, пак получават преизчисляване на пенсията. Необходимо ли е пенсионерите да подават някъде документи, за да получат това преизчисление? Не е необходимо да подават документи. То става служебно. По данните, които работодателя или осигурителя е внесъл в НОИ, това се извършва служебно от териториалните отделения на НОИ. Колко средно ще е увеличението? Миналата година средно беше около 300 лева. То зависи и от дохода, на който се е осигурявал самия работещ пенсионер. Зависи от трудовия стаж, колко има. Това се прави изчисление. А какво се случва с тези пенсионери, които не работят след като са се пенсионирали? Те си получават увеличението на пенсията през юли месец. Сега не се говори и за великденски добавки? Не, няма да има великденски добавки. Ще има само за тези, които са работили след пенсиониране. То това е преизчисляване и не са добавки, а се преизчислява въз основа на трудовия стаж и на осигурителния доход. Кога пенсионерите ще видят по сметките си увеличението? Още през април. А само сега или може да има и в следващ период това преизчисляване? Значи преизчисляването става за предходна година. До година по същото време пак ще има това преизчисляване въз основа на дохода и на трудовия стаж, който е придобил работещия пенсионер за 24-та. Това в момента е преизчисляване за дохода и трудовия стаж, който е придобил работещия за 23-та година. Ако се е пенсионирал между миналата година, април месец и сега 2024-та, но продължава да работи, ще получи ли увеличение? Разбира се. Той ще получи за месеците, след които се е пенсионирал. Ако се е пенсионирал април, той ще работи до януари, той ще получи от април, от май до декември. А пенсионерите, които в момента се пенсионират следващата година, има ли да очакват ли и те увеличение, ако продължават да работят? Разбира се. То не е увеличение, а преизчисляване, да, на пенсията. А как се определят това? Казахте 30 лева. Въз основа на осигурителния доход и на трудовия стаж, който има работещия пенсионер.
Тоест, колкото повече, толкова повече ще получи. Колкото повече, толкова повече, да. Добре, благодаря ви. Тоест, увеличението пенсионерите ще могат да видят още в сметките си през месец април. Благодарим ти, Биляна, за тази информация.